Здравейте, приятели! След рибните рецепти и решихме да ви покажем една бърза зимна салата от моркови. Хайде, елате да я приготвим! Ето какво ни е необходимо. Няколко моркова, копър, чесън, сол, черен пер, майонеза, орехи и цедено кисело мляко. Започваме с настъгването на морковите. През това време сме сложили тиган с малко мазнина на котлона да загрява и ще запържим леко морковите. Настърганите моркови запържваме леко в тиган до смяна на цвета, около 2-3 минутки. Морковите са готови и ги оставяме настрани малко да се охладят и ние приготвяме останалите неща. Започваме с натрушаването на орехите. Трябва да са на едри парчета, за да може хубаво да се усещат в самата салата. След орехите нарязваме копърът. Добавяме го към орехите. Смачкваме чесънът. Специален уред. И него добавяме към останалите продукти. Добавяме майонезата, цеденото кисело мляко, и накрая добавяме охладените моркови. Разбъркваме добре и овкусяваме със сол и черен пер. Накрая добавяме черен пер на вкус и сол. И разбъркваме отново. Това беше днешното предложение. За още рецепти ни последвайте. До скоро!